Проектът за изграждане на нова контролна кула на летище София се финансира изцяло със средства на държавното предприятие Ръководство на въздушното движение. Кулата ще бъде разположена западно от сградата на терминал 2. Разгърнатата застроена площ ще е над 2400 квадратни метра. Необходимостта от строеж на още една контролна кула на столичния аеропорт стана ясна преди 5 години, след пускането в експлоатация на новата пистова система. Причината е в несъответствието между разположението на настоящата кула и обновената при изграждането на терминал 2 инфраструктура. Това разминаване, по наблюденията на контролните органи, е причина за няколко сериозни инцидента при излитане и кацане на самолети на летище София.